Вики, притесняваш ли се? Какво е чувството на старта? Страшно. Ще успееш ли да завършиш? Да, със сигурност. Ще направиш ли по-добро време? Да. Айде да видим. 30 секунди до старта. Тази част на публиката, направете малко място нагоре, за да могат да видят отгоре сега на място. 3, 2, 1, старт! Вики, гръмна бомбата. Вики, това е много бързо. Вики, първи километър, как е? Добре. Тежко ли е? Не. Още не е започнало тежкото. Има? Знам. 2 километра. Как си? Добре. Започна ли да има вече умора? Не. Супер! До тук е равно. Лекичко, нали? 5 километра. Как е? Почне да се натрупва умора. Не. Добре. Има още 10. Добре. Започва по-ниския път вече. Красота. Вики, 4 километър. Как е? Сега сме на едно състояние. Вече имам още енергия. Добре. Снимам до факелите, защото е много красиво отзад. Искаш да се видиш? Вики, 5 километър, как е? Вече е по-добре. По-добре? Да. Не си умрен? Да. Добре, супер. Но още 7. Още 13 минус 5, колко е? Да, ще бъде стъпен. Красота. Вики, 6 километър. Как си? Средно. Умрен ли си? Да. Добре, Браво, дишай. шампионе. Дишай. От тук следва вече само надолу. Давай, кажи наляво. Благодаря. Добре. Говори малко по-силно. 7 километър, уморен ли си? Добре. Ами научи се да смяташ. Ще върна в първи клас. Не е 12, 13. Аха. Супер си. Пак сега отпусни тялото и ако дойде надолу, ще тялото ти да се движи. Със същото усилие. Без да биеш спирачки. Километър, как е? Добре.
Аре ли са ти сили? Да, останали са ми. Тя сега започва състезанието. Тук беше загрявка. Вики 9 км как е? Добре. Може и 4. Здравейте, уморен ли си? Уморен ли си? Не. Още батерийка имаш. Да. Ще мога да го изкараш до края. Даже може да си върнем. Добре. Диги 10 км, как си? Имаш ли останала енергия? Да, имам. Почна ли да се уморяваш вече? Почна да става трудно? Не. Добре. Мерси. Вики 12 км, как е? Добре. До вечер няма повече. И още един. Още един малек. Тук е тежичко май. Не е тъй. Не е ли? Трябва да покажа. Ще имаш ли сили за последния километър? Да, стига. Ще минем през моста и ще бягаме. Ще има и спринт? Да. Добре, айде да видим. Браво, Вики. Супер, супер. Така дишай. Внимавай тук отстрани. Браво! Ето го новия ремонтиран лифт надолу. Тук е страхотно. Шампиона до U10 преди 13 години. Какво ще кажете някои думи за състезанието? Само да не го изпуснеш. Защото не... Други думи? Иначе състезанието беше също имаше едно дете, което беше много слабо и... Хареса ли ти? Да, хареса ми, беше хубаво. Успя да си подобриш времето? 25 минути и секунди. Много добре. Да. И тук е страшно. Ето тук е. Днес е хубаво времето. Слънчите грее. Докато тичаше, топло ли ти беше? Да, горещо даже. Как се подготви за това състезание, за да покажеш такива добри резултати? Просираста. Колко пъти в седмицата се качваше във Витоша, за да тренираш? Значи без подготовки 25 минути. Много добре. До година ще свалите ли пак 25 минути? Ей,